нали? Мъжа да си казава. Да. И поколение, как е... Ще ме къща да се напълна едно 6 годочно жаден. Няма да извини, аз много искам да струна тази чешма. Да. Че машината да полее малко. Миле, измивам си очите за теб. Докато наливаш, да ти кажа, той лято с дъщеря ми минахме от тук. Такава мръсотия беше. Тя в Англия живее и каза, дай да почистим. И почисти мамо стара, то беше много мръсно, пък то сега чистота бе мамо стара. Ами да. Тия имат мука, боре, тия делта плане. Аха, ай. Чистичко е, миле. Чао.